навън. Може и да се затопли, но само преди няколко седмици се чудехме как да се справим с снежната обстановка. Това обаче не попречи на някои ентусиасти да облекат летните дрехи. И докато едни се сгряваха в тировете, други се топлеха патриотично. Няма нищо по-сгряващо от това да чистиш в името на родината. Не ми е студено, много приятно. Да чистим за Българията. Мале, толкова е приятно да чистиш за Българията, че чак ти иде да се разтанцуваш. Ненчо, народ, който риде сняг и танцува по потник, не може да бъде унищожен. Раз, два, три, четири, то бе всичко от нас за тази вечер, скъпи приятели. Остана само да честитим рождените дни на златната Иляна Раева, гросмайстора Веско Топалов и актьора Стоян Алексиев. Честито! Рождениците да почерпят, а ви останете с новините на Нова и актуалния малинко, наблягам на актуалния танц, на Лили, Ради и Диди.